Здравейте, приятели приключенци! Имате ли някакви проблеми с вашия HHC Vape? Не се притеснявайте, имаме идеалното решение за вас. Нека да се впуснем в пътуване за отстраняване на проблеми и да върнем вашия вейп в правия път. Първо нека се уверим, че батерията и връзката са здрави и сигурни. Не искаме тук да има игри на криеница. Проверете ги набързо и ги затегнете, ако е необходимо. Здравата връзка е ключът към страхотният вейпинг. Ако ви се струва, че вейпът ви свети, но не произвежда никаква пара, значи е време за проверка на връзката. Почистете точките на свързване и се уверете, че няма мръсотия или остатъци, които да създават проблеми. Щастлива връзка означава щастлив вейпинг. Ако батерията ви се държи така, сякаш е в тихо отстъпление, може би просто се нуждае от малко любов. Заредете го напълно или го почистете от всякакви скрити замърсявания, които може да са причина за проблема. Чистата и добре поддържана батерия е от съществено значение за безпроблемният вейпинг. Помнете, че сърцето на вашия вейп се крие в пълнителя. Грижете се добре за него, като го поддържате чист и свързан. Това е мястото, където се случва магията, и ние искаме да изпитате пълната радост от вейпингът. И ако все още се чувствате безпомощни, не се притеснявайте. Имаме пълно ръководство, което можете да разгледате. То е изпълнено с цялата информация, от която се нуждаете, за да се върнете към облак 9 за 0 време. Така че, любители на приключения, не позволявайте на проблемите с вейпа да ви задържат. Вземете картата на съкровището за отстраняване на проблеми, следвайте тези прости стъпки и се пригответе отново да се наслаждавате на вейпинг пътуването си.